Посетителите на Венеция, които не платят входната такса за влизане в историческия център, ще бъдат изправени пред глоби, които са поне 10 пъти по-големи от таксата от 5 евро. От тази година туристите ще трябва да плащат, за да влязат в града Лагуна. Ход, който властите предприеха, за да ограничат ефектите от свръхтуризма. Трябва да намерим баланс между туристите и жителите. Трябва да защитим пространствата за местните жители и да ограничим еднодневните екскурзии в определени дни. Венеция страда отдавна от задръстване с туристи и пилотната такса за влизане, която ще бъде въведена за 29 дни между април и юли, е опит да се ограничат посетителите. Някои местни жители обаче не са убедени, че това ще окаже благоприятен ефект. Общинарите трябва да обяснят къде ще отидат тези пари, защото ако оправят хилядите изоставени къщи в града, това може да е положително развитие. Но аз съм против. Жителите продължават да напускат града, той се изпразва, а ние стимулираме туризма. Общински служители твърдят, че схемата има за цел да намали множествата от хора в пиковите дни, да насърчи по-дългите посещения и да подобри качеството на живот на жителите.